Бойни самолети на Военно въздушните сили ще участват в националното военноморско учение с международно участие Бриз 2014. Летателните екипажи от база за предно разполагане Безмер ще изпълняват интензивни полети над териториалните води през следващите 3 дни. Штурмовите Су-25 ще нанасят въздушни удари по морски цели. Мисиите, които ще отработват бойните самолети, и имат за цел да тестват способностите на флота за противодействие на въздушен противник в хода на Бриз 2014. Су-25 ще нанасят учебни удари в условия на голямо разстояние от бреговата ивица. За целта екипажите ще изпълняват полети за въздушно разузнаване, откриване в различни райони на Черно море на морски цели и атаки срещу тях. С учебно-бойно самолет ще се изпълняват задачи по техника на пилотиране, самолетоводене на средна и малка височина и като крайен етап бойно използване на надводна цел. Целта е да се разшири съставът от пилоти, които ще участват в тренировки и учения над море и да се осигури приемственост на летателния състав. На летище Балчик се пребазира и вертолет Ми-17, чийто екипаж ще е в готовност за изпълнение на задачи по търсене и спасяване на море и авиомедицинска евакуация.